от това положение назад и се качваш. А той не се засилва, малко по-отдалече. Трябва така да миниш. Подъгъл. Но оттам се качи, просто се засили още. Трябва газ, той не дава газ. 15, върни още 20 метра назад и се засили хубаво. Много газ трябва да окачи, така бавно няма сам. Газ и яко. Влак и аз потъгал, ама дървото ми пречи. В него не тиваш. Сваля ти директно. Не, според мен снегът ти пречи. Не, те са много широки, наверное. И се качи с